Тестваме тротинетката на Ардес срещу кола от Севастопол до магазини във Варна. Даже мисля да ти дам 5 минути преднина, защото съм сигурен, че ще успеем да минем. Пък ако не успеем, ще ти черпи един дюнер. Какво ще кажеш? Да, нахален си. Така, 5 минути преднина. Давай, ти си. Окей. Най-голямото нещо на Варна е, че в момента е 5 часа и почва големия трафик. Защото има спрели коли на пътя, има коли на пътя, които не знаете те къде са. Хори са дупка. Докато чакаме таймера, кажете в коментарите колело или електрическа тротинетка предпочитате вие. 5 минути изтекоха, да тръгваме. С електрическата тротинетка може да бъдеш лесно мобилен. Meanwhile... И полуката на историята, деца, е дизел, бегачка няма. Никога. Добре, има шанса да ги минем между другото. Ето ви. Буквално ще ги мина. Добре, явно ще ги мина. Сигурно сега паркира. Да предстои време да ви кажа, че имаме 0% оскъпяване на тези тротинетки за 6 месеца, което е изключително удобно. Което спре най-много. Имаше двама, които искаха да паркират, само че не можаха да паркират, затова ги чаках да паркират преди мен. Иначе бях тук преди вас. Честито преско, чакам се дюнера. С електрическата тротинетка можеш лесно да бъдеш мобилен. Нямаш паркоместа, не чакаш в задръствания и можеш да вземеш тротинетката с 0% оскъпяване за 6 месеца от Ардес.